В случая можем да цитираме през 2010 година епидемията от морбили, при която 24 000 деца се разболяха, защото имаше пробив в имунизационният обхват. Вярно, че предимно, нали, на деца необхванати с ваксини. 94%. Аз ви съобщавам данни, които не са измислени. Данните са от епидемиологичния бюлетин на Националния център по заразни и паразитни заболявания, който показва каква консумация на ваксини има, какво е изпълнението на Националната имунизационна програма. Освен това, там има възможност да се провери имунизационния статус на боледуващите. Тази ваксина коства 24 загубени човешки живота. От друга страна, в Украина през 90-те години, поради същите внушения, че задължителния характер на ваксините е остатък от Съветския съюз, обхватът падна значително и след като затова и през 93-та година се развива много тежка епидемия от дифтерия, починалите са хиляди тогава. Така че, а в България няма и не е имало, но не е достатъчно да няма заболяване, за да се прекратят задължителните имунизации. Защото има случай на дифтерия не къде да е, а в Испания. В кои групи обаче са тези пропуски от ваксините? Едната страна е хора с така доста ниска здравна култура, където имаме много какво да направиме. Това са предимно ромските общности. Част от тях, от тези деца, дори нямат личен лекар. Така че държавната политика в това отношение е в насоката на ползване и на здравни медиатори, които да оптимизират поставянето на имунизации. От друга страна обаче това е и на много образованите родители, които четат твърде много и обаче някои пъти непроверени източници в интернет. Затова и аз съм доволна, че точно в интернет мога да с вас да коментирам по повод задължителните ваксини. Нямам, както вижда, никакво намерение аз да ви плаша, че детето ще загине. Не. Аз искам ние лекарите да стигнеме колкото се може до повече родители, защото високообразованите хора имат нужда да бъдат мотивирани с точни аргументи, каквото е и медицината, основаваща се на доказателства. България обаче далеч не е единствената страна с задължителен характер на ваксините в Европа. От 28 европейски страни, 9 от всички тях са задължителни. В 16 са препоръчителни. А в 3 от страните са задължителни само някои от ваксините. Обаче контролът е толкова строг, че ако дете иска, същото важи и за Съединените щати, където и там има избор на родител. Ако искате да постъпите в учебно заведение, трябва да покажете, че имате всички вакцинации. И аз имам случай на не едно дете, когато се отвориха вратите още през 90-те години, там се изискваше и включително освен БЦЖ ваксина, ваксина срещу хепатит Б задължително и менингококова срещу менинго А плюс С. Така че иначе децата не можеха да бъдат приети да живеят в общежитие и точно да се запишат в колеж в Съединените щати. И това постави така нещата, че трябваше, да речеме, мои пациенти, на които съм казвала, трябва да се вакцинираме, защото ваксината срещу хепатит Б започна през 92-а година. Тя се отнасяше за деца от 0 до 6 месеца.
И имаше много деца, които не бяха вакцинирани. Аз съм се ги убеждавала, че трябва да проведат вакцина срещу хепатит Б. И изведнъж детето трябва да тръгне в рамките на 1 месец по бърза схема. Ние трябваше да проведеме всички тези вакцини срещу хепатит Б, срещу менингококи и разбира се, проверка на МОНТО и БЦЖ вакцина. Обаче в някои страни, освен това, се отчита и като грешка отпадането на задължителния характер на ваксините. И това е така една доста гореща новина. Преди не повече от седмица Конгресът на щата Калифорния взема решение отново да се върне задължителния характер на ваксините поради тежки последствия от епидемия от морбили. Така че не е редно, ние има много по-сериозни проблеми. За това аз мисля да се спра на тях. Надеждна ли е защитата от ваксините, например? Ние се ваксинираме, за да не се разболяваме. Но медицината не е счетоводство. Няма 100%. Затова и ваксините имат следват реимунизация или първична вакцинация, например, срещу дифтерия, тетанус, коклюш, хемофилус, инфлуенца и полиомиелит и хепатит Б. Влиза в състава на 6-валентната ваксина и първичната имунизация се прави на 3 пъти. Три приема правят първичната имунизация. Защото има хора, в много редки случаи, но които по някакви причини не могат да образуват антитела и след контакт с вакциналния антиген. Това се наричат non-responsible пациенти. При децата е по-рядко, но то все пак е възможно. И другата причина пък е, че 10-15 години по-късно имунитетът може да е спаднал и да е възможно заразяване, но то ще протече в по-мека форма. Но в рамките на това 10-15 години се сещам за едно клинично проучване, данни по-скоро епидемиологични, за разпространение на хепатит Б в България, на професор Телхаров и доктор Кеврукян, което точно доказа, че не се налага реимунизация с хепатит Б на деца с проведена ваксина преди повече от 15 години. Точно благодарение на имунната памет, за която споменахме, те отреагират с адекватна и бърза и сериозна производство на защитни антитела. От друга страна, проблемите с това, че децата са увредени от ваксините. В моята практика, аз работя вече 33 години, имала съм възможност да имунизирам десетки хиляди деца. И мога да кажа, че тежки увреди от ваксините, ама така чисто сърце, тежка увреда от ваксините, аз не само сред имунизираните от мен пациенти, а и сега след старта на здравната реформа, след практиките на семейните лекари, които работя, няма тежки увреди от пациенти. Обаче, и тук трябва да се работи по този въпрос. Ако някой разполага с информация, че има увреда от ваксини, трябва да се свърже с Националния център по заразни и паразитни заболявания. Съществува кабинет, който е от увреждания от ваксини. Но, за съжаление, практиката ми е показала, че няма състояние или заболяване, което да не може да се обясни с ваксините, които поставяме. Те фактически са обвинени за много болести, без да е доказана първично-следствена връзка. Така най-фрапиращия пример, който мога да ви дам, както казах, санкциите за хора, които отказват ваксини, не са толкова сериозни, колкото се преекспонират. Например, аз имам случай на дете, което, за съжаление, установихме, че то има аутизъм, който се доказва
показа, това не е диагноза, която ще сложим както пневмония или като от един преглед можем да поставим такава диагноза. Обаче на това дете родителите бяха отказали абсолютно нито една ваксина нямаше поставена то. Една да беше поставена, съм сигурна, че тя щеше да бъде причина за аутизма. Разбира се, аз съчувствам на тези пациенти и съм направила всичко възможно, за да може детето да се развива, ползвайки всички съвременни достижения на медицинската наука. Защо родителите така са чувствителни? Ами аз също съм родител и трябва да ви кажа, че това, че трябва ваксините да са задължителни в един момент, просто и мене ме беше изнервило. Пристигна вкъщи, повиквателна за моя син, да се яви на военна комисия, тогава все още се готвеше задължително войник, още като ученик да се яви на комисията за БЦЖ. Боже Господи, какво означава това? Той има всички имунизации. Тоест аз и като майка ви съветвам да защитите децата си. И разбира се, аз отидох във военната комисия, сама разбира се, да не го излагам. И разбира се, изобщо нямаше такъв проблем на децата, на които не е поставено манто, с което проверяваме дали има нужда да се постави БЦЖ вакцина, се поставяше манто. После аз вече станах и участник в тези военни комисии, така че мога съвсем от извора да говоря. Може би термина не трябва да бъде точно задължителни, ако някои пациент, ако някои родители се обиждат. В много страни се говори за масови имунизации, които задължително се финансират на 100% от държавния бюджет. А пък нашата е ролята да убедиме родителите да ни вярват малко повече, да виждат повече в нас специалист. Това зависи само от нас. Защо обаче родителите на малките бебета се притесняват? Ами защото ние имунизираме здрави бебета. Те водят, поднасят здравето бебе при нас и ние му правиме инжекция, следствие на което то може да стане неспокойно, да повиши температура, да се подуе мястото на вакциниране, да намали апетита си. Така че на съвсем здраво бебе ние му причиняваме проблеми. От друга страна, причините да се свързат с ваксините болестите е, че бебетата боледуват доста по-често. И то особено във възрастта, когато им се правят ваксини всеки месец. Анатомичната и функционална незрелост на детски организъм са причина при малките деца инфекциите рядко да локализират само в един орган. Хремата никога не е хрема. Тя е остра инфекция на горните дихателни пътища. Винаги има ангажиране на назофаринкса, ако не и на по-долни отдели. Така че инфекциите рядко се локализират в един орган, те генерализират в тежки заболявания поради недостатъчно развитие на локалната защита на дихателните пътища, недостатъчна секреция на секреторен имуноглобулина, недостатъчна фагоцитарна способност на клетките. И това обяснява податливостта на инфекции и тяхното генерализиране. След 6-я месец, 3-я до 6-я месец, се изчерпват и пасивната потова защита, която е получена от майката по време на бременността. Затова реакцията на родителите понякога е такава. Когато родителите се тревожат, ние трябва аргументирано да обясним защо пък нашата позиция е такава.